Айде, аз ще пусна. Тръгвай. Качвай се бързо, сядай тук седи. Сядай се. Я ми го веди. Паста. Сега качвай се паста. Карти, билетчета за проверка. Аз раждам! Ама ние всеки ден го чуваме тук. Кажете, имате ли карти? Аз раждам! Да, бе, Ама не разбрах, че раждате. Кажете ли карти и билетче? Ама дома не разбрахме, че раждаме. Билетче, карта нещо има. Абе, ви добре ли сте? Жената ще... А добре знам, че раждаме. Главата на бебето! Ама моля ли те, как ще раждате тук? Моля ли сте, ли сте от автобуса? Добре ли сте, жена? Ау, како? Няма. Аз съм раздала много пъти. А ви като се раждала, имат карта, билетче имате ли? Ти сега ще слезе дява, дява. Ама няма сега. Кажете... Набувай! Моля ли те, колега, какво искате? Тя ражда сега, Какво ражда? Видни полиция ли вейка, Айде, толкова ли страшно вече? Ама как тук да раждам? Къде Ама може няма да ражда тук, как ще ражда тук? Айде, Ама не слизайте с жена. Айде, жената ще ражда. Идвай. Що се запуташ? Защото плесна, идвай тук. това е на целе! Това е лицата! Моля,